Готови ли? Готови сме. Готови ли? Я. Странно, а? А? Така става. Как? Мгм. Още? А? Още? Много готино, а? Не било толкова готино. След малко пак. Топче. Не било така. О, как си изглежда. Нека та. Така. Ето последна лъжичка и днес толкова. Още? Искаш ли още? А? Айде, най-последна. Най-последна. Утре повече. Не просто. И глътнахме си го. Папка такова. Да, това е манчета. Престискаща. Още ли искаш? Добре. Ето, още. Носи се. Нека да, просто кажи. Нека кажи Отвори уста. Хайде. Точно така. Целият сме помазан в храна. Това е сега истинска манджа.